Чакай, бе! Абе, няма да чакай! Пата, ей! Сам сега да чупам стъклата, ако знаеш, че си ти, бе! Няма, няма, чакай, чакай! Чакай, бе! Дай, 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 без да завиваш мола, дай! Дай, Фенче, дай! Още! Гледай, какво става! Ние сме Амира и татко и Нончев. Тази е поредицата. Как е дошла колата в България? Ай кажи, ето е тази Хонда, ще ви покажем в този епизод. Ела тука, ела. Кажи, ще ви покажем тази Хонда в този епизод. На камерата кажи. На камерата. Ще ви покажем тази Хонда в този епизод. Ай кажи го. Явно няма да го каже. Още е малка сигурно да е уча на такива неща, но със сигурност, като порасне, може майка да е против, но тя ще снима с мене. Нали, тати? Нали? Кажи да! Здравейте! Здравейте! Ние сме Амира и Нончев! Не, Амира и Нончев! Ето тази кола дойде от Канада. Момчето вкарва коли от Канада и ми каза: Нончев, искам да дойде при тебе колата. Всичко да я направиш, правия както ти решиш. Вика, ако искаш черен таван, джанти, купувай каквото прецениш, това и прави. Питах го за него ли се ще се прави или за продажба, той каза за продажба. И ето, после ще ви публикувам и обявата вече, като се почне да се продаде, за да видите как е дошла реално и как ще се продаде и какво ще ви правим. Сега ще ви покажа подробно цялата кола. Нищо не съм пипал по колата. Тати, тихо бе, тихо! Фара е счупен. Бронята е здрава, калника очевидно е струшен, капак ще го купим нов, вратата нова, втора употреба, тази врата ще оправим и мисля да я боядицам цялата, защото предната броня има леко забележка, задната броня има леко забележка и преценявам, че цялата без тавана ще е много добре да се боядица. Огледалото го има в колата, тасовете ги има, с тасове ще бъде няма да купувам джанти. И така, ако ви е интересно, останете с мен до края на епизода, харесайте го, коментирайте и да видим Хондата. Буквално нищо не съм пипал. Както е дошла колата, така ви е показал. Вижте. Мизерията си е мизерия. Канадска мизерия. Няма лъжа, няма измал. Прах по таблото. Мизерно, мизерно, батко. Тази кола ще е светне. Бат Валю ще я излъска яко. Да фокусира само камерката. Тук няма нищо за тапициране. Мама, мама! Мама, моля от тебе бил! Какво? Мама, Мико! Да? Мама, мама, Мико! Вижте, всичко си е тук. Крик, резервна гума. Браво, това е много рядко, между другото. Кола да дойде там. Преди да започнем, ще отидем до Best Auto да купим стелки, подложка за багажника, гумена, която да не цапаме вече след като изперем. И преди всичко аз поръчах частите. Частите ги купих от автосклад. Купихме преден капак, калник, подкалник, фар, държач на бронята. Между другото се очудих колко са евтини частите. Може и вие да го направите, да се регистрирате в автосклад. Имате 25% за първоначална регистрация
и почвате да се пазарувате едрогабаритни части за вашия автомобил. И не само, и втора употреба може да си пазарувате. Ако нещо не може да намерите в България, пишете си номера на рамата, записвате там и те ви го намират. Втора употреба от цял свят издирват части. Така че, Вало, и ти можеш да се възползваш за твоите. Е, 46-чка. Ще имаш отстъпка. 25%-чка ще имаш, разбираш? Процентичка. Да. И нека да отрежем едно парче от калника. Вало ще се шашне сега малко. Но да трябва да отим да направим боя. Капачката се сваля трудно. А искам боята да е едно към едно. Айде. Какво правиш сега, Вало? Еми, готвям частите на Хондата. Ами добре, защо го изкарваш от гаража? Защото ще влезна, ще го изчиста много хубаво. Ще стане да оближиш пода, толкова чистичко ще така? Го направя. Да. Добре. Хубаво. Айде. Така. Ето ги частите. Предния капак чист нов. Предната врата втора употреба. Единствената в България на обява. 1200 лева е чисто нова. Ние купихме за 400. 300 зора я намерихме. Преден калник, лев. Ето го. Сега ще го разопаковаме. Първото нещо, което трябва да направим е Валю да ги матира отвътре. Да няма гланц, да ги пръснем белички. И след това да ги обърнем от другата страна, да ги изтъркаме, да ги филираме, за да са готови за боя. Дори чисто нови детайли да са, е хубаво да се изтърка, защото това е такъв транспортен грунт, да се изтърка, да се филира и да се боядиса. Много хора ги търкат и ги боядисват, аз това не го приемам. Задължително трябва да се изтърка, да се филира и да се боядиса. Както и с чисто новите брони. Те идват транспортен грунт, не е подготвена за боя, а е подготвена за филер. Има и гола броня, която се продава примерно, тя е чисто черна. Това е без транспортен грунт. Така че, матираме ги, боядисваме ги бели, за да може да сгубим вратата и след това матираме отвънка и филираме. Ще го намажем ли отдолу? Задължително. Момички, чернилки, магнилки. Добре, не може ли да кажем на човека, че сме го намазали? Не. Е, що? Ще аз гледай сега, не искам пример. Искам да ви кажа само нещо, набързо да се включа. Този калник, за коя кола, която е 2015-16 година, е 70-80 лева. Калник на Passat двойка е по-скъп от този. Да харесате, ей! И с това завършваме този епизод. Сгубихме частите, боядисахме детайлите отвътре бели. Сега е затворен капака, няма да ви покажа. Никола, ела, снимаш вратата. Ела насам.
вратата вече е със цвета на колата и е сгубена. Стъклото се вдига и работи, се сваля, всичко, уплътнители наредени. Установихме, след като сгубихме, че като сложихме новия капак, пантите на капака са криви, сега ще трябва да ги поръчаме и тях. Всички части дойдоха, трябва да махнем тези парчета от стария фар, за да монтираме новия фар. И тази никелирана лайсна, която не мога да я намеря, е счупена. Но общо взето това е за този епизод. Сега трябва колата да я подготвим отвънка. Задната врата има криво. Капачката за резервуара е крива и тази ръждичка. Реших да я боядисам цялата предница с двете брони и цялата лява страна с багажника. Ако ви е интересно, гледайте другия епизод, не знам кога ще бъде. Няма да са поредни епизодите. Така че харесайте, коментирайте и се усмихвайте повече. Айде. Какво ще има в следващия епизод? Върви в трабанта да видиш. Само загътни, само загътни. Лекичко само, това е достатъчно. Гледайте другия епизод. И най-важното, искам да благодаря на Автосклад и да благодаря на Best Auto за подкрепата, която ми дават. Удрате, за да не ви избяга флекса. Добре, бюджет, път на полиция. Документи да. За проверка ваши на автомобила. В този канал ще правим проекти от автомобили. Пенчев, стига си гледал котката, разказвай. Ей, много пари изкарах, ей. Про железар съм, ей, автожелезарчев.